Здравейте! Добре дошли в обновения магазин на риби и такъми. Сега виртуално ще ви покажем горе-долу за какво става въпрос. На място ще получите актуална информация и много по-голямо разнообразие от това, което ще видите в момента на камерите. Това тук са ни влакната. Това е ново влакно, изцяло ново на пазара. Това са ни флорокарбоните, плувки, куки. От тази страна са плувките и диповете, като има на различни куковадачи, голям набор от въдици, голям набор от захранки и лова, като това са воблерите. Имаме голямо количество вече и воблери за морето в Гърция на различни марки, включително и на японски марки. На първото табло има повече морски воблери, на задното табло са воблерите на Рапала. Имаме голям набор от блесни, голям набор от стръв, като на място вече ще получите актуална информация къде кълве, ще ви се обърне по-специално внимание на всеки един клиент. Като в задната част на магазина, сега ще ви покажем, има остатъка от захранки и силиконовите рибки, които са цяла стена. Тук са вирвалите, прашки, които и те не са малко. Кофи за захранка, пелети, различни видове захранки, столове, дрехи и така нататък. Очакваме ви да дойдете в обновения магазин Риби и такъми Мадрид.